Așa. Така. Има ли други? Ако няма, нека тази циган да ми се очисти. Така. Айде, моля ви са, най-очевидно да дадам циган да ми се очисти. Нека мало Лешашко как окънчев. Значи, автобусът е настанен от царя зад палатката, който реши да се тръгне, нека да се тръгне. Автобуса отзаде. Финал. Пак съобщавам, от името на дивизия-биятата на Лешаскоро, автобусът е настанен зад палатката, който реши да се тръгне, нека да се качи на автобуса и да се прибира. Значи колкото хора има, ще ги придвижим. 2-3 курса, ако трябваше да направя автобуса, ще ги придвижим. Хора няма да останат. Така. Какво е желанието на сега? Всеки с до курс.